тук снимай, бе. Елате да такова. Какво ще кош? Да? Аз без това така го чакам. Правя с някакви кикови. Картка. И хопа. Кобе? Ги. Ела, влез вътре. Виж. Гледайте. 70. Гледайте, брат, тук направо има духове. Право. Ето къде. Хора. Става по-страшно. Още малко ще вдигнем 100. Не. Няма да идем. Намерихме тук! Хора, намерихме тук! Намерихме! Толс пък! Ще го сканираш. Как да го кръстим духът? Как да го кръстим? Чакай. Пенчо. Не Пенчо, Гача, Гуча. Духовете по принцип не стоят на... Какво? Пенчо. На светло. Опа, тук откриваме връзка с дух. Хора. Ето. Вижте хора. Вижте. Какво става? Направо. Разкръстваме цялата България. Тук. Ако се остави малко на земята. Тук е погребен човек. Чакай. Христи, това е много надолу. Мисля, че... Намерихме тук. Ето тук беше. Ето тук, батко. Значи сме били наблизо. Къде беше? То спък. Давай да търсиме. Айде да отидеме на рецепцията, защото там има много духове. Искаш ли? Хора, гледай. Хора. Изчакай, айде. Дайте в мене. 56, 53. Малко има дух, айде. Добре, дай в тебе. Има буквално дух пред мен. Ето тук беше. Ето тук. Пред мен, буквално аз тако. И пред нас двамата имаше дух. Добре, айде да отиваме. Видях духа и се маха в една секунда. Лъжиш. Не знам. Айде да отиваме на рецепция. После ще изтеглим приложението, което си говорим с духове. Айде да отидеме на рецепцията, защото там чух, че има духове. Я сканирай топката. Топката е. О! Сега ще ритм. Топката не дава късмет. Айде, кръсти го. Ръчна работа. Аре, той на 35 години. Как е на 30? Умрял е на
1799 тежи 70 кг. О, Той е по-дебел, то с хамбургер, бе. Отко. айде да отиваме на рецепцията. Айде бе. Дали. Там ли бе? Я намери тук в рецепцията, бе! Протектор за злато. Ама, мисля, че писка. Не, виж, това е друго. Добре, айди. О! Чакай. Надолу. Ай, красиво. Не, здраве, бъди. Добре, айди. Тос пак. Тук в хръсталаците. Да, там. Там е най-много духове. Братко. Ти преди се пъхна там, така че ай пак. Ти се пък... Не, и там на другото беше. Пъхни се. Малко, аз нямам плюс. Вижте. Ай, бегай към рецепцията, бегай по-добре, бегай. Казах ти, че има в рецепцията духове. Не сме отвън. Чакай. Санчо. Заключени сме. Много добре, братко. Ай, така навънка да търсим духове. Ело, добре. Ело е на 57 години. Чуйте. Топ-табидоп. Добре. И е умрял през 1512. Той е 170 см, тежи 89 кг. Той човек е дебел. Да. Сега представи да видим някой да бъде 1 тон. Знаеш колко е 1 тон? Ай, тук някъде. Знаеш колко е 1 тон? Колко? 1000 кг. Добре, айде да гледаме и тук какво става. Ей тук. Айде сега да изтеглиме на продължението, за да говорим с духовете. Добре. Айде. Отваря. Айде. Говори, бе. Говори. Чакай. Гледай. Ало! Роналдо ли Меси? Той каза Меси! Реал Мадрид или Барса? Каза Реал Мадрид. Да. Или Барса. Реал Мадрид или Барса, чуйма, бе. Каза Реал Мадрид. Не си мой човек. Каза, и ти не си мой човек. Кламици. Най-гадните реклами. Малко снимай цветята. Гледай колко са. Ето. Абе, ПСЖ или Интер? Интер. Най-слабите. Кажи Ти си му. ботка. Ти си бот милиарда. Бот милиарда. Знаеш какво означава бот? Да. Какво? Ботки. Да бият само Не, бот. слабо. Не, бот Слабо. означава най-слабите. Това вярно ли? Да. Аз съм на колко години си? Каза, че не знам. От махалата ли си?
От махлата ли си? No, мен. От Сливен ли си? От Сливен ли си? От Сливен ли си, бе? No. От Несебър ли си? Каза yes! Каза, че от Несебър. Къде живееш? В Хотел Каменец? Но. Къде живееш? В Дюфитна? Ти живееш ли в морето? Стана. Нищо. Я чуя едно нещо. Знаеш кога е откриването? Кога? На 6 след 2 дена абонирайте се за новия канал на Гошо Рошо Кирката в ТикТока. Гледайте ми ТикТока, профила. Най-добрия не знам как се казва. 53 харесвания. Найс. Тралалело, тралала. Ето, първото видео. Да видя. Тралалело, тралала. Куркудила, куркула. Това е в Велико Търново. Абонирайте се, следвайте ме, последвайте ме и харесвайте всичките ми видеа. Аре. Ай, пускай продължението за духове пак. Пияно куче открадна автомобил и предизвика верижна катастрофа след гонка Виж, с виж, полицията. виж. Пияно куче открадна автомобил и предизвика верижна катастрофа след гонка с полицията. Къде е? Пияно куче открадна Това пияно автомобил куче, бе. и предизвика верижна Виж. Познай кой е. Камерамен. Камерата. Камермен. TikTok. TikTok. И они този кога ще дойдат? О, те са на училище до края на този месец, баба. А, да, верно. Те са големи, 8 клас. Седми клас. Ще кандидатстват. Ай, вече да пускаме продължението за духове, брат. Ардър.